Здравейте! В първия ден от новата година искам да ви пожелая тази година да бъде много щастлива, много изобилна, мирна, хармонична и да ви прочита посланието от картите Таро, които изтеглих в момента. Това са десятка чаши обърнати, осмица пентакли и четворка мечове. Това са карти, които показват, че в момента няма удовлетворение на емоционално ниво. Нещо се разминават очакванията ни и реалността, която е. Също така картите казват, че работейки или в момента, или занапред, в професионален план или лична терапия, то този проект, който сме започнали, ще бъде много успешен. Но се иска постоянство, иска се да си редовен, без значение дали е за проекта, който имаш в професионалния план, или пък личната терапия, която провеждаш, или пък лечението, с което си захванал, било то духовно или някакво друго на физическо, емоционално ниво. Иска се постоянство, иска се редовност и ще се доведе това нещо до резултат. Ще има резултат, но не се искат бързи решения. Също така е време за уединение, да избягаме от напрежението, време за духовна работа. Не случайно се падна и точно тази карта, четворка мечове в началото на 2026. Тя ще бъде специална година. И вещта е точно това: да си дадем почивка, да се отдръпнем, да помедитираме, да имаме духовна работа, която ще ни води по пътя към сбъдване на нашите мечти. Това е, скъпи приятели, накратко посланието от картите Таро. Надявам се да бъде наистина така. Всеки от нас да съумее да следва енергията на тази година и да бъде една много удовлетворяваща за всички нас година и да си я сътворим по начина, по който ние искаме. Пожелавам ви много прекрасна година и ме последвайте. Тук споделям полезна информация. И до скоро!